Намерих топ монитор за гейминг, който не струва една торба с пари. И казвам топ, защото е OLED 2K 240 Hz, 27 инча, 0,03 милисекунди респонс тайм и струва цели 300-400 лева по-евтино от конкурентите си. Здравейте, готини хора! В следващите близо 10 минути ще разгледаме този гейминг монитор и ще се види дали наистина е толкова топ, колкото всъщност говорят неговите характеристики и най-вече цена. Това е AOC Aegon AG276 QZD. OLED предложението на компанията, което дава още една алтернатива на разгледаните от нас монитори, които са OLED напоследък. Отварянето е стандартно, като вътре ще открием стойката, основата, както и една кутия, в която са един брой HDMI, който е 1,8, един брой DisplayPort кабел, USB-B захранващ кабел и разбира се захранващият кабел адаптер за самият монитор. Под тях, разбира се, е и самият той. Сглабянето е наистина лесно и добре познато, като тук е момента да споделя и факта, че не всеки от елементите е метален, но това далеч не ми намаля кефа до тук. Основата е със специфичната форма, която е специално проектирана да заема малко по-малко място и да не пречи, ако ползвате клавиатурата си по нестандартен начин или, както се казва, леко закривена. Нека започнем с дизайна, тъй като той е едно от нещата, които наистина ме впечатлиха доста. Основата вече я разгледахме, но стойката е тази, която също кореспондира прекрасно с цялата визия на монитора. Тя е пластмасова, но е с много готин рабат дизайн, като има кабел канал за менажирането на кабелите, разбира се, вградената стойка за слушалки, което е готин аксесуар за губил популярност напоследък, като разбира се завършва с една арка, която ще го направи по-лесен за пренасяне или поне за местене от едно място на друго. Стойката осигурява всички необходими движения, които може да получим, а именно сваляне, вдигане, накланяне и разбира се въртене и дори поставяне в хоризонтал. Прави монитора изненадващо стабилен, но все пак ако искате да го поставите на друга стойка, то разбира се имате VESA Mount опция. Сигурен съм, че вече сте забелязали и целият гръб на Aegon, който продължава в този мега як геометричен дизайн. Брандинга е много стилен, а виждаме и наличие на подсветка. Текстурата на монитора също е много яка и грапава, което буквално е като комплимент към цялата му визия, която лично на мен много ми харесва. Другото интересно нещо е, разбира се, бутона за включване, който е и джойстичен, тъй че аз съм доволен и спокоен. Заговорим ли за портове, Aegon си има достатъчно такива. Имаме жак на 3,5 мм, USB Hub плюс 2 USB-A порта, 2 дисплей порта, които са 1,4 и 2 HDMI, които са 2.0. Тъй че ако искате повече от 144 Hz, ще трябва да използвате DisplayPort портовете. За жалост, тук нямаме USB-C порт, което практически означава, че няма как да зареждаме своя лаптоп и да го ползваме като монитор и зарядно едновременно. Принципно в този ценови клас това би било добре да го има, но с оглед на всичко останало, което ни предлага Aegon, съм окей с това. И да, мониторът си има говорители. Дойде време и за самият екран, който, както вече виждате, отново е тънък и елегантен. 26,5 инча WOLED панел с резолюция от 2560 на 1440 с 240 Hz опресняване на картината и разбира се очакваният респонс рейт от 0,03 милисекунди Gray to Gray. Екранът и тук е покрит с антиотблясъчно покритие. Аз лично нямам проблем с това, тъй като разликата между гланцираното и матираното покритие за мен е пренебрежимо. Готиното на OLED, ако все още търсите доводи дали да си закупите такъв монитор, е, че предлага еднаква скорост на панела, независимо от херците, на които работи. Дали е на 100, 120, 144, 240 или на 60. Това в случай, че го ползвате с конзола, лично за мен е геймченджер, тъй като определено се усеща особено при 120 Hz. Спрямо всеки един друг панел, който съм тествал до момента, предимно IPS-и, които съм връзвал към моят PlayStation. Аз съм сигурен, че е същото и при Xbox.
Сега нека поговорим малко за цветовете. Тук те са страхотни, като не говорим за 10-битов екран, а за 8-битов плюс FRC, което естествено ни гарантира около 98,5% DCI-P3 точност. Имайте в предвид, че ако искате да се занимавате с цветообработка и ползвате sRGB палитрата, можете да срещнете и малко повече сатурация в цветовете, която да не ви допадне. Като цяло, според мен, мониторът е калибриран фабрично, при това за мен лично доста добре, като има една лека топлина в цветовете, която не всеки би забелязал, но съм длъжен да ви я кажа. Като цяло, наистина, цветовете са просто скандални. SDR яркостта достига до 257 нита, което е повече от достатъчно. Яркостта при HDR е 720 нита. Няма греене на светлите части на картината и тя наистина е потапяща дори при състезателните игри като Valorant и Counter-Strike 2. И ако оставим всички тези цифри на страна, определено мога да кажа, че цветовете са страхотни, черното е скандално и просто нямам идея как все още не съм си взел OLED екран. Имам ден, но работя по въпроса. Но все пак държа да отбележа, че мониторът не е от най-ярките. Сега нека отделим мъничко време за малките милимунзави минуси на този екран и като цяло OLED-ите, като единият, разбира се, е яснотата на текстовете, за което вече сме си говорили в другите видеа, а другият е вече добре познатият burn-in или изгарянето на дадени зони. Това естествено се случва рядко, а основната причина са статични елементи като хъдове, луга, а именно заради това и тези панели трябва да се поддържат малко повече от обикновеното, ако ги ползвате за работа. Тоест те са една идея по-капризни, но за всичко, което ни дават, мисля, че е повече от ясно. Това за текстовете се нарича Color Fringing, за което сме си говорили в други видеа. Надявам се успявате да видите разликата и това какво се опитвам да ви кажа. AOC, разбира се, ни дават 3 години гаранция за burn-in, но само ако правите профилактиката на монитора, която да е съобразена с техните инструкции. Затова прочетете ги внимателно и всичко ще е наред. Можете да откриете Aegon AG276 QZD на цена започваща от 1250 лева, като разбира се, ако се постараете, можете да го намерите и с 100 лева по-евтино. За мен този монитор е едно страхотно предложение, което не отстъпва на по-скъпите си конкуренти, като част от тях дори ползват абсолютно същият панел. Разбира се, за да може да се свали толкова много цената, някои от нещата ги няма, но те далеч не са проблем, които вече споменахме. Ако си търсите топ гейминг монитор и не искате да дадете повече от 1200-300 лева, разполагате с карта от сорта на 3080, 4070 Super до към 4080 Super, то това може би е вашият страхотен и правилен избор. Но не дейте да забравяте, че не е толкова ярък, колкото може би ви се иска, но определено може би сега не ви изглежда толкова ярък зад мен, но когато го сложите в една относително светла стая, е просто перфектен. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е помогнало в изборът на вашият нов монитор или поне да ви е било интересно и да си помечтаете заедно с мен. Ако е така, знаете какво да направите. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да им отговоря в коментарите под това видео. Бъдете все така готини хора и до следващото. Чао!